Ралица Генчева е наша приятелка и авторка на страхотната книга "Кой те излъга, какво е щастие?" Книга, съветите от които са безценни и искам да споделя с вас. Ще ви кажа нещо много интересно. Осъзнавате ли, че причината да не сте щастливи са прекалено многото неща, не липсата на такива? Не ме разбирате? Сега ще ви обясня, така че затягайте коланите и почваме! Освободете се от излишния товар и ще полетите. Няма да ви издавам конкретни части от книгата, защото смятам, че всеки един от вас трябва да си я вземе. Линк за нея имам в описанието под видеото, а съветите от нея са безценни. Но все пак ще ви кажа нещата, които тя промени в моя живот. Чисто практическите неща, които всички обичаме. Номер 1. Малка задача, свършете я веднага. Всички неща, които отлагаме, се превръщат в наш товар и заемат мястото на нови идеи. Всички малки неща, които отлагаме, ни тормозят и често са причина за депресия, липса на идеи и бездействие. За да избегнем това, трябва да ги свършим веднага. Така направих и аз. И какво се случи? Като получа имейл, отговарям веднага. Като имам поръчка на съобщение, веднага я въвеждам в системата. Като трябва да платя някоя фактура, като трябва да си платя телефона, сметката, правя го веднага. Така този огромен товар, че нещо не е свършено, това нещо, което постоянно ни чувърка, вече го няма и се освобождава място за творчеството. Номер 2. Отървете се от ненужните дрехи. Най-безценният съвет. Боже мой, колко ненужни дрехи имаме. А пазим, защото може някога да ги облечем. Знаете ли колко време ще си спестите, ако разпределите своите дрехи на такива, които носите постоянно, такива за повод и всички други ги вземете и ги изхвърлите? Повярвайте ми, ще си освободите време, място и ще се чувствате много по-добре. Аз бях много скептичен към тази идея, но сега съм безкрайно доволен, че го направих. Освободих толкова много място и време, че направо не мога да го опиша. Благодаря ти, Ралица. Съвет номер 3. Отървете се от всичко, което не ви прави щастливи. Безценен съвет. Имате хора, които уж са ви приятели, но не сте щастливи около тях. Отделете се. Този съвет на Чарли го давам и аз и го направих преди 5 години и се оказа най-доброто решение в живота ми. Всички неща в стаята ви, които смятате, че някога ще ви потрябват, но всъщност не сте ползвали от месеци. Ами махнете ги. И за хората, и за предметите, колкото и злобно да звучи, като се отървем от ненужните, освобождава място за нови, които си заслужават. И съвет номер 4. Дръжте на нощното си шкафче само и единствено книга. Ще видите как това ще ви мотивира да четете много повече, а ползите от това да четете са безбройно много и може да ги видите във видеото, което виждате вдясно. Преди да го пуснете обаче, сърдечно ви препоръчвам да си вземете книгата от описанието, защото наистина се заслужава и ми помогна страшно много.